жените са по-грижовни. Рени, заедно ядеха, заедно се къпеха. Да. Тя го лъжи. Дай на Митко да папка. Дай на Митко да папка. Митко И това се ли? викахме, Дай му на Митко бисквит. като порасна, Дай му, той лапа, тя лапа. Видите ли са много близко едно до друго, ще стане нещо. И когато така растат децата... Той бебе ли е, баби? Близки Бебе. сестрински отношения. Бебето ли е той? Нали? Тя знае Бебето? абсолютно всичко да не. Той знае абсолютно всичко. Нали? И са приятели, нищо друго не Обмениха се си. представя. Това е деца. Голяма Карай, работа. бе. Те са здрави. Топа и нахалена. Нали е мъж? Мите, пусни бе, мама, тя ти дава. Дай на ние, дай баба на Ние ние. да питаме и на заповядай. приятелите. Папкай, айде папкай. Ти папкай, ти баби, ти. Ти папкай, ти. Това успя, че открадне малко. Не, долу не.